Здравейте, приятели! Аз съм доктор Йорданка Господинова и днес искам да си поговорим за отслабването. Защо въпреки всички медицински открития и изследвания хората продължават да се борят с наднорменото тегло? Защо 95% от хората, които отслабват, връщат килограмите си обратно? И най-важното, защо продължават да повтарят едно и също старо клише? Просто яжте по-малко и спортувайте повече. След повече от 27 години като лекар, мога да ви кажа, това, което ще научите в следващите няколко минути, ще промени завинаги начина, по който мислите за отслабването. Преди да продължа, искам да ви попитам нещо. Колко пъти сте чувствали, че просто трябва да имате повече воля? Колко диети сте пробвали само за да си почувствате още по-зле след тях? И най-важното, колко пъти сте се чувствали като провал, когато нищо не проработи? Знам точно как се чувствате. И знаете ли защо? Защото преди 7 години аз бях там. Въпреки, че бях лекар, въпреки, че разбирах човешкото тяло, въпреки, че знаех всичко за здравословното хранене, аз тежах 92 кг. Имах нужда от 2 различни препарата за високо кръвно налягане, а холестеролът ми беше в тревожни стойности. Ето как изглеждах преди 7 години. И повярвайте, не се харесвах, не се поглеждах в огледалото. И най-лошо, като лекар знаех точно на къде води този път. Спомням си как стоях в кабинета си, гледах резултатите от поредните си изследвания и си мислих, как е възможно аз, лекар с толкова години опит, да не мога да реша този проблем. И точно тогава осъзнах нещо, което промени всичко. Осъзнах, че подходът към отслабването, който всички използваме, фундаментално е грешен. Вижте, последните научни изследвания показват нещо шокиращо. Когато анализираме кръвните изследвания на хора с наднормено тегло, виждаме един и същи модел отново и отново. Нарушен инсулинов отговор, дисбаланс на хормоните на глада и ситостта, повишени нива на стресовите хормони, забавен метаболизъм. С други думи, телата им активно се съпротивляват срещу отслабването. И знаете ли кое е най-лошото? Стандартните диети правят този проблем още по-сериозен. Ето какво се случва, когато започнем типична диета. Рязкото намаляване на калориите кара тялото да навлезе в режим на оцеляване. Тялото започва да съхранява всяка калория под формата на мазнини, особено в коремната област. Метаболизма се забавя драстично, хормоните на глада поудяват, карайки ви да мислите постоянно за храна. И най-лошото, знаете ли кое е? С всяка следваща диета става все по-трудно. Това е перфектната буря за провал. И точно това се случваше с мен, докато не открих решението. Започнах да изследвам най-новите открития в областта на метаболизма, хормоналния баланс, психологията, навиците, отслабването и редица други дисциплини. Използвайки медицинските си познания, започнах да експериментирам и да комбинирам различни подходи. Търсих нещо, което работи в синхрон с тялото, вместо срещу него. И резултатите? За 6 месеца свалих 29 кг. Спрях да пия лекарства за кръвно, нормализирах всички кръвни показатели и най-важното, вече 7 години поддържам теглото си, без да се чувствам ограничена. Когато близките ми видяха промяната, започнаха да ми питат как съм го постигнала. На драго сърце започнах да споделям подхода с тях. При някои резултатите бяха моментални, но имаше нещо странно. При други, въпреки че им предоставях абсолютно същата информация и стратегии, резултатите не идваха толкова лесно. И тогава разбрах, самата стратегия и информацията са само половината от уравнението. Ключът се оказа в нещо, което бях започнала да правя за себе си, но не осъзнавах, че е най-важният компонент и това е ежедневното проследяване и адаптиране на подхода според индивидуалния отговор на тялото. Така се роди Smart Diet. Първата медицинска менторска програма, която съчетава научен подход с ежедневно персонализирана медицинска подкрепа. Но нека бъде пределно ясна. Това не е просто някаква си диета. Това е цялостна медицинска система, която започва с нещо, което никоя друга програма не прави. Задълбочен лекарски преглед, пълен набор от кръвни изследвания, включително хормонален профил и проследяване на всяка система в тялото по подробни индикатори. Защо? Защото без да разберем как точно функционира вашето тяло, всичко останало е просто предположение. След това създаваме персонализиран план, базиран на вашите конкретни резултати, точните показатели на метаболизма ви, индивидуалните ви хранителни предпочитания.
начина ви на живот. Но истинската магия, тя се крие в ежедневното проследяване. Вижте, повечето програми ви дават план и после ви оставят да си оправите сами. Ние правим точно обратното. Всеки ден си отчитате подробно по няколко предварително определени критерия. Задавате въпросите си и получавате конкретни напътствия. Споделяте как се чувствате и пред какви предизвикателства сте изправени. Получавате незабавна обратна връзка. Адаптираме подхода според реакцията на тялото ви. Това е като да имате медицински екип в джоба си постоянно. Но не слушайте само мен. Вижте какво казват хората, които вече преминаха през програмата. Ето я Нина. Благодаря на доктор Господинова за подкрепата по пътя, който извървях. Чувствам се по-лека с 16 кг. Чувствам се по-спокойна, с по-добри кръвни изследвания. Намаля холестерола и глюкозата. Продължавам по този път. Ето как изглежда Нина. Впечатляващо, нали? Живка. С Smart Diet се научих да се храня здравословно. Това не е само диета, а и начин на хранене. Започнах режима през март 24 с 83 кг. До момента, за 6 месеца с помощта на Smart Diet и целият екип на доктор Господинова, вече тежа 59 800. Огромно благодаря! Елка, искрено препоръчвам Smart Diet, защото за 3 месеца се преобразих. Възвърнах нормалния си външен вид, свалих 15 кг и се чувствам отлично. Пълна с енергия и вяра, че е възможно да постигнеш резултати с упоритост и балансирано хранене. И това са само част от над 2000 успешни истории, които сме създали заедно. Знам какво си мислите в момента. Звучи прекалено хубаво, за да е истина. Дали ще проработи точно при мен? Какво ако съм различен случай? Разбирам тези съмнения напълно. Затова правим нещо, което никой друг не предлага. 100% гаранция за връщане на парите. Ако следите програмата за 30 дни и не видите резултат, ви връщаме цялата инвестиция. Без въпроси, без уловки. И знаете ли защо мога да предложа такава гаранция? Защото комбинацията от медицински подход и ежедневно проследяване просто работи. Всеки път. В този момент пътят пред вас е ясен. Можете да продължите да правите това, което сте правили досега. Да пробвате поредната диета, да си борите сами и да се надявате този път да е различно. Или може да вземете информирано медицинско решение и да си дадете шанс за истинска промяна. Натиснете бутона под това видео и запазете час за предварителен разговор. По време на този разговор ще обсъдим вашето конкретно състояние, ще разберем какви са целите ви, ще ви разкажем как точно можем да ви помогнем, ще отговорим на всичките ви въпроси. Помислете си за момент. Ако продължавате да правите същото, което сте правили досега, как очаквате да получите различен резултат? Колко още време ще чакате за перфектния момент? Колко още диети ще пробвате преди да потърсите истинско решение? Колко още разочарования ще си причините? Не отлагайте здравето си за утре. Вземете решение сега. Запазете час за разговор и нека заедно създадем вашата история на успех. Здравейте, аз се казвам Ивана Георгиева и съм на 21 години. Почти половин година бях на режима Smart Diet и благодарение на него, както и доктор Господинова, без чиято подкрепа нищо от това нямаше да бъде реалност, аз успях да сваля 26 кг. Като освен загубата на излишното тегло, аз се научих да правя правилните избори относно моето хранене за напред в живота. Благодаря ти, Дани, а към всички вас, които се чудите дали да започнете режима, той не само работи, ами ни учи как да бъдем по-здрави и да обичаме себе си. Не е само естетически проблем, в мен е също и здравословен, т.е. тази тенденция, която беше наистина нарастваща, трябваше да се спре с килограмите. Режима работи. Това е ясно и това се вижда още от първия месец, когато започваш да имаш резултати, че метода е правилният. Не да полагаме усилия, пък да ни бъдат възнаградени. Изчетох всичко и реших, че още на другия ден непременно ще звънна, за да видя за какво става въпрос. И жената, с която се свързах, ми каза: ами да, какъв е вашия проблем? Такъв е. Ами да, нали, доктор Господинова така практикува, че има някакви месеци, в които сваляме теглото, но след това има и 2 месеца на задържане. И това просто ми даде възможност да повярвам, че това е моето място и това е начина, по който трябва да правя нещата. Защото трябва да бъде дълъг период от време, в който по този начин да живее човек, т.е. да си промени начина на живот. Аз поради това, че съм по-нисичка, винаги от момиче съм имала комплекса, нали, за малоценност заради височината
И винаги съм казвала, че на мен ми е нужно да съм по-слаба, за да не изглеждам като каца, нали, така, колкото висока, толкова широка, макар че не съм била, но това са 10 кг, които свалих, а пък на моите 1,51 да кача винаги личи. Наистина искам да разкажа пред историята си, за да може всеки, който търси в момента как да се спаси от тази мъка, да го направи по най-лесния начин. Не стана сама. Колкото и да ми се искаше, килограмите не бяха много, но не успях сама и се случи много бързо с диета. Смело мога да кажа, че това е най-добрата инвестиция, която съм правила в живота си. По простата причина, че първо, че струва в пъти по-малко от всичките процедури, на които се подлагаме ние жените. Другото е, че тези процедури, те са за по няколко месеца. След това ние си качваме теглото и започваме този магиосен кръг. Пак плащаме, пак качваме, пак плащаме, пак качваме. Докато с тази диета не само, че постигнах този баланс, аз станах и по-здрава. Самочувствието е друго. Чувстваш се жива между хората. Благодарение на вас успях. Живота ми е коренно различен, пълен с енергия. Изглеждам добре, виждаше се промяната от всички мои близки. Всички забелязваха колко бързо съм отслабнала. До ден днешен аз съм вече до днешна дата с минус 20 кг. Аз съм под лекарски контрол, аз съм със специалиста, не си правя импровизации никакви. Още в самото начало човек се убеждава, че насреща му стои човек, който има знанието как да го направи. Не е просто физически да сваляме килограми, а да сме сигурни, че там отсреща имаме някой, който ни следи, наблюдава в наша полза. Хора, Smart Diet е за вас, защото това е програма за здраве. Освен за отслабване, освен за влизане в форма и в норма, това е здраве, а здравето е най-важното нещо на света за един човек.